Здравейте на всички, аз съм Voice Cooler и това е следващия епизод на оцеляването ни в Buildcraft. Искам да кажа, главния направен нов сървър, т.е. подобно нещо такова, и сложени няколко нови лорода. PvP, Mini Games и Survival и World. И такова. И аз съм в World, а пък къщата ни е в Survival, така че ще почнем на PvP света, мисля, че е това. Да. Това е PvP света. Мисля тук да почна. Има и Mini Games. War Mini Games. И това е света на Mini Games. Това е Hunger Games. Това е MGP. Това явно не е готово. OTS, той не е готов. Това там не е готово. Да, за сега има Hunger Games и мисля, че е това. Видим на War PvP. И да, War Pranks, да си купите рангове. Info, Rules. Fine Work. Нови ларпове мисля, че няма. Теде, всичко е ново. И ларповете, но сега няма да ги разглеждам, ще ходим да се поразвием малко. Тук явно е Repair. Тук това е Enchant. Това е Warp Food. Хас мода за мултиплеер, само аз мога да виждам шапките. Вау! Thank you, Creeper. Или, какво беше там? Мисля, че беше Creeper-а. Избиме много животни. Добре, стигаме толкова. Нека да ходим да се развиваме. Спауна е огромен на PvP. Опа, да. Сега да обясня, за който не знае. Този Bedrock, тук вече е PvP. Тук няма, но тук вече е PvP. Това е PvP дупка, май. Те се вика, де да знам. PvP дупка. Какво е това? Опа! Опа! Оп! Ко стана? Аре, мощен. Влезна. Влезна. Добре, разбираме, брат, мощен се. Добре, аре умри. Добре. Тук няма нищо. Не знам къде да оцелявам. Мисля, тръгна насам. Да. Мисля, че вече го казах, но пак ще го кажа. В единия World, като сте с едни итеми, не можете да ги вземете в другия. Това го направиха заради PvP света.
Ах, здрасти, зомби. Продължи си работа. Има гледай. Трябва да взема по най-бързия начин дърво. Това зомби няма да се откаже. Айде колко пари имаме. Money. Ехе, ние сме много богати. 4000. Уоу! Скараме на къла, бе, мой. Да, това пак сега сигурно ще ме убие. Аз съм помощен. Добре, добре. Добре, бе, брат. Аре, бе. Мри, бе. Ще имам такива пържоли. Добре. Texture пака е Faithful. Описание на сървъра ще има. Теде, да. IP на сървъра ще има в описанието. Събирам още едно дърво. Не вим. Добре, сега се заравяме и тука. И като стане ден ще излезем да експортваме. Теде, трябва да се отдалечим доста от спаун. Не знам защо скиновете не са бъгнати. Меч ще се направя след малко. Събера около стак кавълстон. Чакаме да стане ден. Докато събирам, ще си сложа една печка да ми се изпече малко пържолки. За изпът. Така. Къщата мисля да ни е някъде далече от спаун и да е под земя. Да не може да се намери. Лага е сравнително по-малко от преди. Вау. Тук нямаш да мога да пекна. Така. Се спичем това.
Още е вечер. Ам... Лаг. Искам да дам някои съвети на главния. Да рестартира сървъра на всеки 5 часа. Може и повече, по-малко. Но на 5 часа е нормално да се рестартира сървъра, защото почва да лаги много. Добре. Реших да копая, защото докато стане ден се взема печката. Ще е хубаво ако се сложат Factions плагини, MC MMO и... Да, това е общо взето. Не съм сигурен има ли Faction. Май няма. Няма Factions. Който не знае, Factions плагина е да се правят кланове. И на PvP като си от един клан и не можете да се биете. MCMMO е дигат се левели на кирки, на мечове, на всичко. И колкото по-голям лева му, толкова повече работа ще ви дропи и толкова по-бързо ще се копае. Добре, да отиваме. Така. За сега мисля, че никой не играе в PvP света. Или поне в чата не виждам да пише PvP. Това равен ли беше? Не.
Както казах, смятам къща да ме е в някое море или нещо. Да е по-трудно откриваема. И ще... Да, най-вече в море. Добре хора, аз ще правя видеоклипа, докато намерят подходящо място и ще се върна.